По един път да се изредите всички. Не, по един път всички да се изредят. Не обърнем чадъра. Това трябва да са затворени очи. Трябва да им такова те. Трябва да се върнат очите. Пари? Пари, за пари. Пари, за пари. Пари, за пари. Пари, за пари. Пари, за Става! Няма! Няма спор! Вижда ли си тя да видя? Вижда ли си? Не, не се вижда. Това ли си? Чакай! Няма да! Ама аз не знам къде ще ще ми можеш! Не! Дай! Дай! Удрей! Удрей! Поведнъж. Тя вижда, вижда 100%. Не! Тук пред тебе, Боже, пред тебе! Дай! Ай, следващия! Ей! Ай, не можеш тя. Чакай да тъснявай. Все пак. Насам! Давай! По някакъв пинки. По-силно! Давай пак! Е, от къщата ни го виждаш. Не, насам, насам. Удре. А обратно. Пак не да оцелиш я. Още един път. Давай, давай, давай. Ивче, зови малко. Да, давай, давай. Браво! Как може да си толкова с много бомбони? Ай, чека, ако ще върши го вържа, аз да ме хитра, знаеш, ще погледна 100%. Сигурно. А ти надай! Другите деца, пазете се! Силно! Айде, готово! Джан, ти си човека! Стей си го там! Не, чакай, трябва да... Дай го ваше место! Дай! По-силно! Силно! Давай силно! Давай, ти си! Ще ударим, момче! Стоп! Сега!
Всички минахте ли? Чакай, чакай, Венито май не е минала. Вени мина ли? Дай Венито да мини и го късай. Не, още един път. Ще късай Венито! Купим чадъра, пламче. Може ли пак? Дай! Пазете се сега! Пазете се! Дай последнията! Силно! Малко! Сам пръскай ги на зеке. Кой го е правил ти? Не, взимай, че нямам къде. Има ли плизалки? Аз съм тях плизалка! Мърси! Браво, бе! Мале, колко нещо събрах. Чакай да дам на едно. Добре. Кой няма писалка? И виж, виж какво прави. Давай, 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 давай